D'accord. Ah, c'est dur. Ще се с по-добър коле, те ще минават без да откачи. Къде сега ще отделиш точно, най? Няма как да видим нещо някакво. Това ти се да ради. Това се пуши цигара. Изгасна горе, нищо е горе. Гасна я путаха. Папка цигара ми гаре. Сигарки е толкова. Сигарка ми гаре. Ама е с каска, да? Без каска се.